Здравейте, приятели! През последната седмица доста хора се регистрираха на моя реферален линк за InCruises, за да разберат повече за пътешествията с круизни кораби. Но забелязах една лека неувереност, когато става въпрос за вноска. Както знаете, във всеки един клуб си има някаква такса, т.е. нещо, което се внася, за да бъдеш член на клуба. И естествено, за да можеш да ползваш неговите привилегии. Искам обаче да подчертая, че в InCruises вноската, която се прави всеки месец, всъщност е вашата спестовна сметка за бъдещия ви круиз, която на всичкото отгоре клубът удвоява. Ето това е разликата и затова казваме, че пътешествията с InCruises са много по-изгодни, отколкото с туроператорски фирми. Пак ще го повторя. Вноската, която се плаща всеки месец, се удвоява от клуба и всъщност това е вашата спестовна сметка за бъдещия ви круиз. Така че не бива да имате никакви съмнения по отношение на парите, които давате. Освен това, те са защитени от Международната банка Trust My Travel и тя дава абсолютна гаранция за тях. Това е днес, което исках да ви кажа. Ще поставя отново моя линк под видеото. Там можете безплатно да се регистрирате и да разгледате офертите. Също така, ако имате други въпроси, можете да се свържете с мен както в YouTube, така и в Facebook, в Instagram. И можем да направим една 20-минутна безплатна консултация в удобно за вас и за мен време. Искам да напомня също, че всеки понеделник и четвъртък от 19 часа и 55 минути в Zoom платформата се провеждат срещи на живо с хора, които току-що са се завърнали от круиз. Те разказват за своите впечатления и на тях можете да задавате въпроси от всякакво естество, свързано с круизните пътешествия. Желая ви един приятен ден и се надявам да нямате притеснения по отношение на този страхотен клуб.